Здравейте, аз съм Ронси и днес съм в Авиценна за мини абдоминопластика, както и скар ревизия. Аз лично нямам търпение да видя резултата, а вие готови ли сте? Здравейте отново! Вече съм 6-ти ден след операцията и смея да твърдя, че се чувствам невероятно. С всеки следващ ден започва да се чувствам все по-добре. Болка почти не съм имала. Всички тук наистина се справят страхотно, много добре се грижат за нас, супер отзивчиви са. Ако имате някакви притеснения, постоянно отговарят на вашите въпроси, което мисля, че е много ценно. И така, ако реша да си направя още нещо, със сигурност отново ще дойдат при вас. Teşekkürler Avicena.